След 9-годишно прекъсване пенкилерът на българския спорт Константин Папазов отново стъпи на стадион Христо Ботев. Часове преди дербито на БЛ между Левски и ЦСКА треньорът на сините беше в кохортата, която последва президента Ботев Антон Зингаревич при гостуването му в колежа. Припомняме, че вчера Зингаревич и строителят на съоръжението Илиян Филипов инспектираха стадиона. Днес към тях се добави и проверка от общината на многомилионния стадион. Помнещите помнят, че Тити Папазов беше.